Здравейте отново! В този урок ще обърнем малко внимание на темплейтните системи. Тоест, тук ще ви запозная какво общо взето е темплейтна система, защо трябва да използваме, защо всъщност е препоръчително да използваме, как точно работят, какви са предимствата от темплейтните системи и така нататък. Нека да разгледаме кода, който писахме в предишния урок за Votnik системата. И както виждате, това е наистина old school код, т.е. PHP, HTML, всичко в един файл, ифове наляво и надясно, някакви променливи се хвърлят наляво и надясно, тук се създаваме разни нещица и така нататък. Като цяло PHP работи много добре по този начин, тъй като той е направен да работи по този начин. Проблема идва от това, че както виждате, тук имаме 69 реда код, 68 реда код. И в един момент за човек, който не е писал кода, е доста трудно да го разбере. Дори за човека, който го е писал след известно време, пак ще бъде трудно да го разбере. Представете си, ако това са 500 или 1000 реда код. Ако правите нещо по-голямо, може би ще стигнете и над 1000 реда код. И точно това е проблема. Става труден за четене. Труден за редактиране, тъй като в момента аз тук имам примерно ли, т.е. unsorted list, примерно искам да го сменя с нещо друго, аз трябва да сменя този код, обаче тъй като това е примерно в някакъв div, който е писан ето тук някъде, аз трябва да се върна назад в кода, да видя този div къде, евентуално да го променя него и така нататък. Като цяло това е много голям проблем. И точно тук идват темплейтните системи. Темплейтната система по дефиниция е нещо, което ви позволява да разделите кода от презентацията. Или казано още по-правилно, нещо, което разделя бизнес логиката от презентацията. Тоест, кода, който създава информацията, т.е. който обработва информацията, това са заявки към базите данни, алгоритми или каквото и да е било друго проверки, е на едно място, а кода, който визуализира тази информация, е на съвсем друго място. И тогава, когато вие искате да промените, примерно, самия код как работи, вие знаете точно къде да отидете и там има единствено и само код. И става много лесен за четене и много лесен за промяна. Когато искате да промените визуално нещо, вие имате един файл, който общо взето почти не се различава от, примерно, от един обикновен HTML файл, така че може съвсем спокойно да отидете, дори дизайнер, който няма никаква представа примерно от програмиране, може да отиде доста лесно да редактира самия HTML файл. В този случай, с този код, примерно един дизайнер или човек, който се занимава основно с HTML, CSS, JavaScript, ще му бъде доста трудно да извърши каквито и да е редакции. Другото предимство на темплейтните системи е, че те ви позволяват да смените кода, т.е. начина на информацията, без да промените презентацията. И обратното. Това, което се опитвам да кажа е, че когато нещата са разделени, т.е. кода и презентацията на две отделни места, вие може да смените отзади кода, т.е. информацията по какъв начин се променя, без въобще да се наложи дори да отворите файла, в който е презентацията. И съответно обратното нещо. Ако искате да смените външния вид, примерно на вашия сайт или на нещо конкретно, вие просто ще отидете там и ще си смените HTML, CSS или там каквото ви е необходимо, без въобще да се налага да докоснете част от този код. Когато нещата са смесени, както в случая, вие просто ще трябва да смените и двете. Т.е. ще трябва да работите и с код, и с HTML едновременно, което е меко казано неудобно. И създава изключително много проблеми. PHP сам по себе си е темплейтна система. Защо е така, ще видите след като ви дам няколко примера за темплейтните системи, но самото PHP е темплейтна система. Просто трябва леко да я разширим. Разбира се, има много. Ако потърсите в интернет за PHP темплейтни системи, ще ви излезнат стотици резултати, кой знае, може би и хиляди. Има си възможни темплейтни системи. Някои работят много лесно, т.е. някои не изискват някакви специални познания, т.е. някакви нови знания, просто взимат и почвате да я ползвате, някои имат свой собствен синтакс. Примерно Smarty, която е една от най-ползваните, но аз лично моето мнение е, че тя не е най-добрата опция, тъй като... Нека да не влизаме в детали за това. Но Smarty е една от най-използваните, но тя има свой собствен език. Т.е. вие когато искате да покажете нещо, вие имате специален синтакс, има други темплейтни системи, които примерно са на принципа на DOM, които примерно са XML базирани или така нататък. И в зависимост от конкретния ви случай, вие ще си намерите тази, която на вас ви върши работа. В този урок ще ви покажа една свръхелементарна
темплейтна система единствено и само с PHP език. Тоест без никакви външни библиотеки, никакви класове, никакви специални синтакси. Никакъв специален синтакс, защото, извинявайте, синтакса не съществува такава дума. И много лесно ще може да си разделите логиката от презентацията. Разбира се, големите темплейтни системи, примерно Smarty или примерно тези, които идват от Peer, имат някои много, много хубави функции, които доста автоматизират работата. Но затова мисля, че за конкретно за Smarty или за някои други темплейти, Higgs темплейти или така нататък, може би ще направя някой друг урок специализиран за тях. Нека в момента да разгледаме няколко прости примера как с PHP без никакви външни библиотеки може да разделим презентацията от логиката. Преди да продължим, искам още няколко уточнения да направя. Примерът, който ще видите тук, е доста елементарен. Той работи, не забавя кой знае колко PHP, той забавя го доста малко, но такава елементарна система може би няма да е най-подходящата в зависимост от проекта ви. Ако имате наистина някой мащабен проект, примерно ако искате той да бъде многоезичен, или т.е. така наречената internationalization и localization, ако им искате да имате тези функционалности, добре ще е да намерите готова темплейтна система, която вече има вградени тези функционалности, и всъщност вие сами може да ги изградите, но няма смисъл да приоткривате колелото. Така че в зависимост от вашите нужди може да изберете наистина готова темплейтна система с външни класове, но затова по-нататък. Нека сега всъщност да ви покажа няколко елементарни примера как може да го направим това нещо. За целта нека да направя един нов проект, който ще го кръстя Simple Template в root на Apache. Го записваме, разбира се. Имаме Finish. И този проект Voting нека да го затворя, тъй като няма да го ползваме в момента. NetBeans създаде index.php файла. И всъщност това, което трябва да направим, както ви казах, е да разграничим логиката от презентацията. Нека да направим една нова папка. Нека да кръстим Templates и нека да бъде, т.е. папката ще бъде Templates, и нека в папката Templates да създадем един нов файл. Файловата структурата, т.е. какви папки и така нататък, не са свързани по никакъв начин, аз просто така си организирам нещата. Нека да направим един нов файл, който ще се казва, нека да бъде index.php или нека да бъде index. Тук може да използвате и други разширения, ако искате, но все пак оставете ги да бъдат PHP. Това, което ще направим тук, е просто да сложим ето този HTML код. Нека сега да се върнем към index.php, който си е в root на проекта ни. И тук ще отворим PHP таговете. И нека да вземем пример, т.е. с този пример ще работи независимо колко сложен код имате, бази данни и така нататък, но тъй като целта на урока не е да си вързваме към бази данни, нека да направим нещо доста елементарно. Приемете, че имаме някаква информация, която идва от базата данни, сложили сме я в някакъв масив и така нататък, и нека всъщност да симулираме тази информация е равно на 0, S и по-малко от 10. Добър. Плюс-плюс. И нека да създадем една променлива IR, което принципно ще бъде, да речем, информацията, която идва от базата данни, и трябва да покажем тази информация. Това, което ще направим, е ето тук да направим следното нещо. PHP, затваряме. Нека да бъде for each. Така ли кръстих променливата? Майер. Тоест, нека да направим примера равно на и по 2. Примерно. И тук, нека всъщност да направим таблицата Table, тук да я затворим извън PHP, и нека тук всъщност да имаме echo tr td
Escape. Изпълнявайки този код, няма да се случи нищо, тъй като тук в index.php този масив ще бъде направен и изпълнението на кода ще приключи. Както виждате, когато отворя файла, не се случва абсолютно нищо, тъй като ние не сме казали нищо да се случи. Но, ако тук, забележете тук, аз инклудна templates index.php, вижте какъв е резултата. Имаме таблицата, имаме и стойностите. Нека всъщност тук нека да сложим един, да направим нещо грешно. И ето имаме самата информация. Ще кажете голяма работа. Ние така или иначе същото нещо го писахме, отново смесваме HTML с PHP. Да, така е. Винаги трябва, т.е. ние по някакъв начин трябва да покажем тази информация. Когато се ползват подобни темплейтни системи като PHP, т.е. базиране на PHP езика без собствен синтакс, разбира се, ние за да покажем PHP информация, трябва да използваме PHP. Ако използвате някои по-напреднали, по-различни темплейтни системи, тук няма да имате PHP, тук ще имате някакъв специфичен синтакс за самата темплейтна система. При Smarty, примерно това нещо, може би щеше да стане с нещо от типа на for и така нататък, но нека да не влизаме в тези детали. Важното, което направихме тук е, че ние тук имаме цялата ни логика. Ние тук може да си сложим session start, header и така нататък, без да си притесняваме, че ще си получи примерно тази грешка, която предполагам всеки от вас се е сблъскал, че cannot modify header information, output started и така нататък. Защото ние тук извършваме абсолютно цялата ни логика, т.е. ние тук си извършваме циклите, ифовете, каквото ни е необходимо. И накрая на файла ние казваме, добре, покажи ми информацията, използвайки ето този файл. Всички променливи, които ние сме създали тук, в този файл, са достъпни до този файл. И в този файл това, което правим, е само да покажем информацията. Тук няма логика, тук няма if. Разбира се, в някой случай може да имате if, в зависимост от това, примерно да покажете, да смените даден цвят или нещо подобно, но тук ние не извършваме никаква обработка на информацията. Ние не създаваме информация, ние не променяме информация. Ние просто я визуализираме. И тъй като това е най-лесният начин да се направи примерно таблица, ние използваме един for each. Но, ако ние искаме да сменим нещо, примерно по външния вид, съвсем спокойно може да си отворим файла и знаем, че тук това си е HTML и така нататък и така нататък. И в момента, в който видим ето този ред, знаем, о, добре, значи тук аз си създавам тази таблица. Нас не ни интересува откъде идва тази информация, не ни интересува какво има. Ние знаем, че тук ще бъде създадена една таблица. И така доста кода става много по-четим и много по-лесен за работа. И дори, както ви казах, един човек, който, който се занимава с HTML, CSS и така нататък, може съвсем спокойно да влезе тук, той определено ще види, че това не го интересува, ще го прескочи и ще продължи да си пише HTML и CSS, който е необходим, за да се визуализира информацията както трябва. Така че, както виждате, е свръх елементарно да се използва темплейтна система. Защото кода става по-четим. Представете си, тук си имате чист PHP код, никакви такива HTML, кода е много по-четим, може да бъде и 1000 реда и колкото си искате. И всичко става много, много, много по-лесно. Нека да разширим още малко този пример. Нека в папката Templates да направим един нов файл, който нека да окръстим header. .php. В този файл header.php ние всъщност ще вземем ето тази част и нека да направим един допълнителен, който нека да го кръстим footer. .php. И в него всъщност ще вземем ето тази част. В index.php, което всъщност е нашият template. Тук може да направим следното нещо. Разбира се, трябва да отворим PHP таговете първо. Include header PHP. Include
Footer PHP. Самата темплейтна система може да бъде разбита още по-надолу. И тук, примерно, в header ние си имаме body и нека, примерно, да сложим един div, който да казва hello. И тук в футъра, също с футъра, нека да го оставим така. Нека тук в index.php, нека да създадем променливата username, равно на Gataka. И вижте какъв е резултата. Hello Gataka. Тоест, ние този хедър може да си сложим примерно някакво топ меню или каквото си искаме вътре в сайта. И този хедър може да го инклудваме във всяка една подстраница, която искаме. И тогава, когато ние искаме да променим нашия хедър, примерно решили сме да сложим друг банер, или да променим малко менюто, или каквото и да е било друго, ние просто влизаме в хедър файла и тук имаме само HTML. Пишем си съответния HTML или нещата, които искаме да променим, и автоматично навсякъде в целия ни сайт всичко бива променено. Защото този хедър ще бъде инклуднат в абсолютно всеки един файл, който ние искаме да показваме. И така се получава едно много добро разделение на цялата информация, тъй като този index.php, който се намира в root, ето този index.php, си грижи да вземе информацията откъдето трябва, бази данни, други сайтове, RSS, веб сервизи, никакво значение. Тоест, тук се грижите за валидиране на информацията, приемане на информацията и обработката на тази информация, след което създавате съответните променливи. След това инклудвате съответния файл, който ви интересува за конкретната страница. Разбира се, тъй като това е index.php, ще се вкара темплейта за index.php. Ако това е файла, примерно login.php, той би трябвало да инклудне темплейт, който е свързан с login.php. Имената могат да бъдат съвсем различни, може да използвате съвсем различна файлова структура, както си искате. Просто трябва да посочите към правилния файл. И цялата тази информация, т.е. всички променливи, които са създадени тук, стават автоматично валидни ето за този файл. Този файл инклудва хедър. Всички променливи, които са валидни тук, са валидни и за този файл. И ние може да ги използваме. И по този начин, отново ви казвам, много лесно може да си разграничиме логиката от презентацията и да се спестим изключително много проблеми, най-вече това с хедъра, че не може да бъде пратен. Но като цяло най-голямото предимство на това е при работа при малко по-големи проекти е, че дизайнера може да седне, да си направи HTML, CSS и така нататък, без въобще да го интересува вие какъв код пишете. Тоест, той си прави дизайна, вие си пишете кода. Съвсем отделно. И в един момент, когато той е готов с дизайна, вие до някъде сте готов с кода, тъй като принципно дизайнерите работят по-бързо от програмистите, но след това пък на тях им трябва много повече време да си да оправят нещата, но както е, това е друга тема. След това вече може вие да вземете HTML кода и реално вие се взимате чистия HTML, който той ви е дал, дизайнера. И примерно вие имате тук, вие тук трябва да покажете името на потребителя, който е влезнал в системата. Най-вероятно дизайнера ще ви е дал нещо от типа на, примерно, той ще ви го е дал като статичен текст. Вие просто си обхождате текст HTML и единственото, което правите, е да смените статичния текст с променлива. И по този начин вие имате чист HTML, който много лесно интегрирате с вашия код. Отделно вие не променяте HTML кода на дизайнера и дизайнера в последствие, като си намери някоя грешка, защото Internet Explorer примерно го показва по-различно, той съвсем спокойно може да си промени HTML кода и вие просто да вземете и да си го сложите тук, без въобще да се налага да пипате нещо по тези файлове. Или обратното, ако вие имате някаква грешка в кода, може съвсем спокойно да влезете в този файл, да си промените кода, без въобще да се интересувате какво има тук, как информацията бива пратена. Така че силно ви препоръчвам за проекти, по-големи проекти, да използвате някакъв тип темплейтна система. Това нещо е доста ефективно. Работи много добре, тъй като това си е чисто PHP. Използват се всички възможни оптимизации, няма някакво допълнително натоварване. Единственото, което идва е от инклудването на тези темплейтни файлове, но това не е някакъв сериозен проблем. А ако се включи и кеширане, просто това изчезва и като проблем. Така че използвайте. Ако, примерно, имате някакъв уебсайт, който е 2-3 страници, няма смисъл да го правите, но все пак е добра практика.
Мисля, че това е достатъчно. Мисля, че доста е ясно, доста е лесно за разбиране. Няма нещо ново, което трябва да научиш. Това е просто начин как да използвате самия PHP език. Разделяйте си HTML-а от кода, вместо да ги слагате в един файл и ще се спестите много проблеми. И ако наистина ви трябва нещо доста по-сериозно, т.е. ако ви трябват неща автоматично да ви генерират, примерно, unsorted листове, ако ви трябва internationalization и localization, ако ви трябват някакви, не знам, готови неща, примерно, за Ajax, тъй като им, по-новите темплейтни системи направо имат градени функции за работа с Ajax, примерно, вие искате това поле автоматично да бъде събмитнато. Вие от ниво темплейта може да напишете примерно един ред, който отзади ще ви създаде примерно 200-300 реда JavaScript код, който ще ви извърши там съответните JavaScript или Ajax нещица, и като цяло нещата стават доста по-лесни. Но главният принцип, отново ви казвам, е разделяйте бизнес логика, т.е. как вие взимате информацията, валидирате тази информация, обработвате тази информация от това как вие представяте информацията. Мисля, че това е достатъчно. Благодаря ви. Очакваме в следващия урок.